Има дни, в които историята и съдбата си дават среща. 6 септември, денят на съединението. Ню Йорк диша на бързи обороти. Но на един корт се случва нещо изцяло българско. Финал между Иван Иванов и Александър Василев. Две момчета, две истории, едно знаме. Това е историята на едно дете, което започва с тенис ракета на 5 години и стига до върха на световния тенис. Иван Иванов не е роден с привилегии. Роден е с мечта. Още на 5 години той вече държи ракета. Другите деца тичат по улиците, а той стои на корта и учи как да удря топката така, че да боли. Любимата му настилка – клеят. Настилка, която изисква търпение, издръжливост и ментална сила. Настилка, на която не печели най-бързия, а този, който никога не се отказва. Точно там се ражда характерът му. Много български деца мечтаят за академията на Рафаел Надал, но почти никой не стига до там. Иван стига. Рафа Надал Академи в Манакор, Испания. Място, където се раждат шампиони. Там всеки ден е битка, всеки удар е изпит, всеки пропуск е урок. Иван попада под крилото на треньори като Жереми Пейсон. А философията на академията е ясна. Работи, бори се, никога не се предавай. Иван живее точно така и започва да се променя от талант в машина за победи. Но никой шампион не се изковава без болка. През цялата седмица на US Open Иван страда от силни болки в рамото. Треньорът му признава, той едва издържаше. И въпреки това, той не спира. Всяка точка е война. Всяко разиграване е още една крачка напред. Това не е просто тенис, това е доказателство, че големите не се раждат. Те се създават в моменти, когато другите биха се отказали. Само седмици преди US Open Иван вече беше изпратил първият си сигнал към света. Уимбълдън, 2025 шампион. И това не беше изненада. Това беше предупреждение. Аз идвам. Затова, когато пристигна в Ню Йорк, той беше поставен под номер 1 и не просто оправда очакванията. Той ги надмина. На полуфинала Иван побеждава Зангар Нурланули с 6-1, 6-4. От другата страна Александър Василев, 18 годишен левичар от Плевен с сервис до 137 мили в час, над 220 км в час. Двамата никога преди това не са се срещали официално, но съдбата избира точно тях да противопостави. И то не къде да е, а на финала на US Open. Българин срещу българин. Исторически финал. Можете ли само да си представите, в цял свят тези двамата българи за юноши са най-добрите. 6 септември, Ню Йорк, денят на съединението на България. На корта български знамена, български песни, български дух. Първия сет напрежение, всяка точка тежи. Иван успява да издържи и печели с 7-5. Втори сет, демонстрация на сила и характер. Иван затваря мача с 6-3. И ето го. Втора поредна титла от големия шлем. Иван Иванов е шампион на US Open. А думите му след финала остават завинаги. Full Bulgarian Final and Full Bulgarian Crowd. След победата, публиката празнува. България празнува. А дори самия Рафаел Надал поздравява Иван публично. Това не е просто успех, това е признание. И най-накрая официално Иван Иванов става номер 1 в света при юношите. На 16 години едно българско момче покори света на тениса. Историята на Иван Иванов е много повече от спорт. Тя е за едно дете, което хваща ракета на 5 години и никога не я пуска. Тя е за болката, която те прави по-силен, за дисциплината, която те издига, за вярата, че един ден можеш да излезеш на най-голямата сцена и да накараш целия свят да види България. Затова, ако някой пита защо да сме горди българи, отговорът е прост – заради момчета като Иван Иванов и Александър Василев. Иван Иванов и Александър Василев са пример за всички българи и за целия български спорт, както и родителите на тези момчета. Ако нашите български футболисти бяха като тях, казвам и нямаше да има някой, който да не спре. Вдъхновявайте се, вярвайте и никога не се отказвайте. Ако историята ви е харесала, споделете я, последвайте канала, ударете по един лайк, за да вървим напред.
Имам един въпрос към вас. Искате ли да разкажа историите на велики българи в спорта от миналото? Аз съм Стефан Маринов Будабас. Ако тази история ви е докоснала, разкажете я нататък. Доброто в България има нужда да бъде чуто.